Този въпрос не стои на дневен ред. Там ще се обсъждат резултатите, какви са причините за да се постигне този лош резултат, какви са следващите действия, за да го подобриме. Къде са ни грешките, къде са ни болешките и така. Както Кубрат Полев каза, продължаваме напред. Лошия резултат на коалиция БСП за България е факт, но доверието към Крум Зарков остава, категоричен е Пламен Рашев. Ние си имаме него като избранник. Това бяха предварителните предложения на всички общински организации, 8 в областта. Това беше и решението на областния съвет. Избирателите на Крум Зарков не са само социалисти, а са симпатизанти на лявата идея, хора с мислене, които определено разчитат на този човек, който е доказал във времето достатъчно ефективната си работа за Русия и не само за Русинска област, но и за цялата страна. Той е доказал се най-ефективният народен представител на база това, което миналия мандат свърши. Въпреки доверието, при отказ на Крум Зарков да влезе в парламента, Пламен Рашев би направил същото. Аз също търся вина в себе си и то не е малка, тъй като аз съм ръководител на щаба в тази кампания, така че ако трябва да има упреци, те са най-вече към ръководителя. Това е нормална процедура. В Русенски избирателен район БСП за България загуби над 5000 гласа в сравнение с вота през април.